Каква е разликата между PGD, хориална биопсия и амниоцентеза? Здравейте, аз съм доктор Вакрилов, АГ специалист в Медицински център Димитров. И при трите метода се извършва генетична диагностика. Разликата е в обектите и във времето, когато се извършват. PGD е предимплантационна генетична диагностика. Тя се извършва на клетки от ембриони преди да бъдат поставени в матката, т.е. най-ранна, с цел селекция на тези ембриони, които не съдържат генетични дефекти. Другите две процедури, хориалната биопсия и амниоцентезата, се извършват вече при настъпила бременност. Хориалната биопсия се извършва с взимане на материал от хориални въси при съвсем ранна бременност между 11 и 13 седмица, на което се извършва генетична диагностика. Амниоцентезата е вече по-късно изследване, то се извършва между 15 и 20 седмица и се изследва околоплодна течност на бебето, в която съдържа клетки от плода. Още един път повтарям, и трите метода са за генетично изследване с цел да се предотвратят генетични дефекти. Ако темата ви е била интересна, абонирайте се за нашия канал и също така не забравяйте, че всяка последна неделя в месеца извършваме безплатни прегледи в Медицински център Димитров, за които можете да се запишете и да заповядате.